Здравейте, четвъртокласници! Отново съм с вас. Казвам се Даниела Парушева и днес ще бъда вашият учител по математика. Темата на урока е деление с преминаване. Урок 83. Ще кажете пак деление с преминаване. Да, но днес има нещо ново. Започваме с задача първа. Погледнете примерите и от вас искам да откриете какво общо има между тези примери. Внимателно ги разгледайте. Навярно вече открихте, че в частното на всеки един от примерите има нула. Този час ще решаваме подобни задачи, само че с многоцифрени числа. Задача втора, която е много лесна за вас като решение, но тук ще срещнем точно този случай с нулите, които не трябва да забравяте. В един град живеят 28 000 и 32 души. Четвъртинката от тях са деца. Колко деца живеят в този град? Разбира се, решението на тази задача е твърде лесно за вас. Но тук ще видите този случай, в който има нули в частното. Преди да започнем с делението, много важно е да определим броя на цифрите в частното. Знаете принципа на определянето, но все пак да си го припомним. 2 е по-малко от 4, частното ще е 4-цифрено число. Започваме с делението. 28 делено на 4 е 7. 7 по 4 – 28. Сваляме 0 стотици. 0 делено на 4 не може. Записваме в частното 0. След това сваляме цифрата на десетиците. 3. 3 също не може да се раздели на 4. Отново записваме 0 в частното. Сваляме цифрата на единиците. И така 32 делено на 4 е 8. 8 по 4 – 32. И когато направим проверка, вече примерът ще бъде верен, тъй като не сме забравили двете много важни нули в частното. Отговорът на нашата задача е, че в този град живеят 7008 деца. Не е трудно, но просто не трябва да забравяте тези нули. И така да започнем заедно делението. Първо да определим колко цифрено ще бъде нашето частно. 3 е по-малко от 5, което означава, че частното ще бъде 3-цифрено число. Започваме делението. 35 делено на 5 е 7. 7 по 5 – 35. Изваждаме и получаваме 0. Сваляме цифрата на десетиците. 2. 2
не можем да разделим на 5. Не забравяме, че трябва да запишем 0 в частното. Сваляме цифрата на единиците. Полученото число 25, като разделим на 5, получаваме 5. Записваме в частното. 5 по 5, 25. Видяхте, че не е сложно, просто не трябва да забравяте нулата в частното. Или, ако има повече от една нула, също внимавайте. Пожелавам ви приятно решаване на тези примери от задача 3. Преминаваме към задача 4. Снежка и Люси. Ех, тези момичета! Пак една от тях изгрешила. А можете ли, без много да се вглеждате в двете решения, да откриете коя е решавала грешно? Разбира се, че можете, защото знаете как да определите броя на цифрите в частното и то е много видимо. Снежка пак е забравила нещо да напише. И това са нуличките. Ох, тия нулички не. Люси обаче не е забравила нулите. Справила се много добре, отлично, с решаването на задачата. И нека отново да прочетем това, което е написано тук, в нашето поле. Не забравяйте, че при свалянето на всяка цифра от делимото трябва да се вписва по една цифра в частното. Преминаваме към следващата задача. 5. Пресметни по лесен за теб начин. Не знам за вас кой е по-лесният начин, но аз бих направила следното нещо. От 15 018 ще извадя 18 и полученото число ще разделя на 3. Мисля, че така е по-лесно. Нали? По същия начин можете да решите и следващите два числови израз. Приятно решаване! Преминаваме към задача 6. През едно европейско летище през 2017 година преминали 19 470 288 пътници. През същата година през летище София са преминали 3 пъти по-малко пътници. Първият въпрос. Колко пътници са преминали през летище София през 2017 година? Смятам, че решението няма да ви затрудни. Просто извършваме действие деление. И внимаваме, защото тук пак има нули в частното. По точка Б. Пътниците, преминали през летище София през 2017 година, са с 1 509 709 повече от пътниците през 2016 година. Въпросът е, колко пътници общо е обслужило летище София през двете години? Първо, разбира се, трябва да намерим колко са пътниците през 2016 и след това да намерим общият брой за двете години. Внимавайте, когато намирате броя на пътниците през 2016. Помислете,
коя година има по-малко пътници. Успешно решаване на задачата. И така видяхте, че не са чак толкова трудни задачите. Сега преминаваме към учебна тетрадка номер 2, урок 83, страница 24. Задача първа. Пресметни частните. Смятам, че много лесно и бързо ще се справите с делението. Просто не забравяйте за нулата. А може би и две да има. Да започнем с задача втора. Обиколката на квадрат е 82 432 мм. Намери обиколката на равностранен триъгълник със страна, която е с 18 514 мм, по-малка от страната на квадрата. Много лесна задача. Такива вече сте решавали много, нали? Но все пак, нека мъничко да ви помогна. Първо, трябва да намерим страната на квадрата. След това, намираме страната на триъгълника и внимавате, защото тук имаме отношение с 18 514 мм, по-малка от страната на квадрата. И накрая намираме обиколката на равностранния триъгълник. Преминаваме към задача 3. През най-активният период на лятото летище Бургас обслужило 800 000 пътници, които са два пъти повече от пътниците, обслужени от летище Варна в същия период. Колко пътници са били обслужени от летище Варна? На пръв поглед няма нищо сложно, но трябва да внимавате, тъй като ето тази част от задачата е много важна. Помислете, кои пътници са повече и кои са по-малко. Приятно решаване! И така дойде време за последната задача. Творческа задача, тъй като вие сами трябва да съставите текст към данните, които са записани в таблицата. Тук има нещо, което все пак искам да ви обясна, тъй като може и да не знаете какво е чартерна авиокомпания. Това е авиокомпания, която работи през определени сезони. Например, летен и зимен сезон, тъй като тогава има много пътници, които отиват на почивка. Приятно съставяне на вашите текстови задачи. Бъдете отлични автори! Това беше всичко за днешният урок по математика. Пожелавам ви приятно решаване на задачите. И не забравяйте, след като решите задачите от урока, ги изпратете на вашия учител. До скоро!